Една пария. Поезия. Снимач. Яйте на Шакира, да чупиш кръвки. Що прекали? Ма ела малко на светове ли? Ня. След огледа и красиво, някаква много интересна пародия. Но не толкова към навесите, като се убивам. Искаш ли? Искаш ли там на светов? Как много добър така? Тя ходи там. Само за... Като вятър на мене. Чуй се, не мой пане... Сега ще я фам. Ай, другата... Не, че ще му удариш. Ей, това се дана готино. Ей, това тук отпред. Леко. Не, боли. Боли ли? Само боли. Гледай са тази ябълка. Гледай го това глава при, бе. Видя ли глава при, бе? Молика боли ябълка. Какво да приве, братко, бе? Що не ще наруча? Афенди. Обрали ябълката, няма смисъл. Обрала си ти. Не се вече листата. Почти професионалисти, пак се вързаха. Стига толкова. Не, не,